Здравейте! Аз съм Цвети от Dutch Well холандски език за българи и днес заедно ще научим притежателните местоимения на нидерландски език. А какво всъщност са тези притежателни местоимения? За какво се използват? Както подсказва самото им име, те изразяват някакво притежание. Например, моята книга, твоето семейство, нейното дете и така нататък. На холандски език тези местоимения се наричат bezettelijke voornaamwoorden. Сега, подготвили сме за вас една табличка, в която ще разгледаме личните местоимения с съответното притежателно местоимение и преводът им на български език. Обърнете внимание, че както при личните местоимения, така и при притежателните някои лица имат по две форми. А защо е така? Хайде да започваме и ще разберете. Ik, mein. Превеждаме като мой, моя, мое, мои. За второ лице единствено число jij of je, както имаме двете лични местоимения, така имаме и две притежателни. Jou of je. Твой, твоя, твое, твои. Jou използваме, когато искаме да изразим по-силно притежание и да звучи по-подчертано. Например, is dit jouw boek? Това твоята книга ли е? Je е по-неутралната форма, това, което използваме в разговорната реч. Например, waar is je boek? Къде е книгата ти? Ü, учтивата форма, вие, притежателното местоимение тук е ü. Превеждаме като ваш, ваша, ваше, ваши. Hij, той, с притежателно местоимение sein. Негов, негова, негово, негови. Сигурно ви е направило впечатление, че притежателното местоимение sein звучи и изглежда по същият начин като глаголът съм. Това е така, но не трябва да се бъркат. Това са две съвсем различни думички. Zij of ze, тя, притежателно местоимение haar. Nein, нейна, нейно, нейни. Wij of we, ние. И тук притежателното местоимение отново е в две форми. Ons, onze. Наш, наша, наше, наши. След малко във видеото ще разберете кога ползваме ons и кога използваме onze. Юли, абсолютно една и съща форма и за лично, и за притежателно местоимение. Ваш, ваша, ваше, ваши. За множествено число. Zij of ze, те, притежателно местоимение hun. Техен, тяхна, тяхно, техни. Това бяха официалните форми. Но, както в българския, така и в холандски език, има разговорни форми, които се използват в неформални разговори или, например, ако си чатиш с някой. И така, често можеш да чуеш вместо mein, mün, вместо jou, je. Haar се превръща в der, а sein се превръща в zijn. Нека сега да използваме всяко едно притежателно местоимение в изречение и сами да се убедите, че изобщо не са трудни за употреба. Dit is mijn pen. Това е моята химикалка. Виждате, mein определя пен. Моята химикалка. Waar is jouw boek? Къде е книгата ти? Казахме преди малко. Тук имаме waar is jouw fiets? Къде е твоят велосипед? Също можем да попитаме waar is je fiets? Къде е колелото ти? И двете са верни и двете звучат добре. Zijn kat is zwart. Неговата котка е черна. Zijn kat. Пак подчертаваме котката. Изказваме притежание. Haar tas is nieuw. Нейната чанта е нова. Is dit uw tas, mevrouw? Това вашата чанта ли е, госпожо? Ons huis is groot. Нашата къща е голяма. Onze auto is snel. Нашата кола е бърза. Нека сега да видим, както ви обещах преди малко, кога използваме ons и кога използваме onze. Тук е много важно това притежателно местоимение пред какво съществително стои, какво съществително определя, дали то е the word или head word. Тук всъщност това е ключовото. Ако